Здравейте, приятели на нашия канал Виладжия. Както виждате, зимата се завърна отново по нашите географски ширини и сме забравили как се грижим за градината при такъв обилен снеговалеж. Сега се намирам пред живия плет. Една част от всяка хубава и добре изглеждаща вила, но като вечно зелено растение. Забележете, той също страда от големите температурни амплитуди. Най-вече за това, че задържа листа, които се оказват страхотна основа за току-що падналия мокър сняг. При такъв голям снеговалеж над една педия, мокър, снега е натиснал клоните и сега ще ви покажа нещо, което трябва да направите в първите 24-48 часа от снеговалежа. И то е да отстраните с гребло подходящо или някакъв друг градински инструмент тази повърхност, която е силно заснежена, защото колкото и да е жив, еластичен, както ние обичаме градинарите да казваме, почти бурен, устойчив на всичко, листата му много дълго време под снега ще почнат да боледуват. Както и ще се получат едни деформации на стеблата, които после ще нарушат хубавата му форма, която сте се опитали да дадете през останалото време, в което полагаме грижи за него. Затова с греблото, така, съвсем произволно махате снега с ето тази част, която е равна, а не с шиповете, които могат да щупат някакви млади кончета. И много просто освобождавате тежестта, която се е натрупала. Радостта за всички е голяма, защото отново има сняг по двора. Кучетата може би се радват. В случая нашето скрито наблюдава тези процеси. И така. Продължавате по цялата редица, защото, пак ви обръщам внимание, тази част от живия плет, която е останала с листа, макар и силно потъмнели заради ниските температури, които са били през снеговалежа, е страхотна основа за мокрия сняг и трябва да освободим растението.